Уважаеми зрители, много ми е приятно да кажа добро утро на моя първи събеседник в студиото на След закуска, великотърновецът Константин Николов, който получи цигулката на Минчо Минчев след успех на музикалния фестивал Варненско лято. Добро утро и добре дошъл! Добро утро! Добро утро! Кога се проведе този фестивал? Преди колко време? Ето, показвам веднага дипломата от участието в фестивала за присъждане на Константин Николов за участие в майсторски клас по цигулка Варна 6 до 12 юли. Показвай, как се чувстваш с тази награда и с това признание? С тази награда се чувствам някак по-различно малко. По-различно? Тя първа ли е в твоята така кариера или колекция? Първа ли е тази награда? Не ми е първа. Не ти е първа? Не. Какво получаваш за твоето участие? Ами, така, ако, пример, там имаше деца, които не участваха, примерно, за цигулки, но имаше такива, които участваха като мене и някой, трябва да се представиш, примерно, трябва да се представиш добре, за да получиш цигулка и... Ти получаваш тази цигулка, която за една година. Държа за срок от една година, да. По повод участието в този музикален конкурс, състезание, цигулката фестивал на Минчо Минчев. Да. В рамките на фестивал. Цигулките на Минчо Минчев. Да. Добре. От кога, я ми кажа, от кога се занимаваш ти с цигулка? Как се запали изобщо? Ами, почнах да искам да свиря, като мама и баба ми пускаха клипчета в интернет и, отидохме на един концерт на Васко Василев и запознах се с него и така. И така се запали. А от колко време посещаваш школата в Младежкия дом? Или там се обучаваш? Ми тръгнах да свиря на... Бях 5 годишен и... От 5 годишен? Да. А сега на колко си? 7,5. 7. Значи повече от 2 години се занимаваш с цигулка. Да, това ми е трета. Това ти е трета. И какво ти харесва в свирането на цигулка? Това е класическа музика, интересна. Не е ли трудно? Ми трудно, но все пак заслужава си. В други конкурси участвал ли си? А, състезание по цигулка? Да. Къде? Ми ходил съм на един Звукът на времето. Сега ще ходя на още един в Трявна. И ходих и на един училищен конкурс. И на училищен, т.е. няколко конкурса вече имаш зад гърба, да, си. А с какъв репертуар или какво подготвяте, какво представяте пред публиката с твой ръководител? Ми сега бях изпълнила концертино трета част на Петър Христосков и на майсторския клас беше едно малко бръмбърче. Ария в стариния стил на Габриел Мари и това концертино. Мале, че сериозни изпълнения. Колко време е необходимо или пък на тебе специално с госпожата, която те подготвя, Елка Станева, да наистина да усвоите едно такова и такива изпълнения? Колко време се готвиш за конкурс? Ми не е малко времето, но... Месец или повече? Ми, месец. Месец и нещо се готвите, малко. Не е много, не е малко. Колко често посещаваш школата на госпожа Елка Станева? В седмицата колко пъти ходите на репетиции? Ми, различно. Различно. Ма 2-3 пъти и повече? Или? 2 пъти. Питамте, защото се интересуват нашите зрители, колко време се отдава на тази цигулка, за да се освои така майсторски и наистина да се печелят награди. Ми, 2 пъти в седмицата. 2 пъти в седмицата ходиш, посещават. Какво ти казват твоите родители, мама, татко, баба, дядо? Какво ти казват, като се свириш на такъв традиционен, малко позабравен инструмент? Такъв... Ами, примерно, ако почна да се стяга, ми казват да дишам, примерно. Да дишаш. А какво е специфичното при свирението на цигулка? Какво така е най-важното, което трябва да внимаваш, да знаеш? Ми най-важно трябва да си спокоен първо на първо. Първо спокоен да си? Да. Да. Ами тук, толкова много струни, всичко... Помни ли се лесно така, кое да натиснеш, къде да пипнеш?
мен ми струва много трудно това нещо. Или за теб вече не е? Ми, свиква се. Свиква се. Добре. Поздравяват ли те с твои другарчета, приятели? Какво ти казват? Ми, да. Когато разберат, че получаваш така награди, участваш в такива конкурси престижни. Да, ако разберат. Ако разберат. Е, ти не им ли се похвали? Не им ли каза? Ми, да. Добре. Кажи ми, как ще прекараш лятото сега? Какво предстои за тебе? Ами... Ще ходите ли на море със семейството? Ние вече ходихме. Така ли? Къде ходихте? На Варна с колято. А, ви ходите и ти съчетава фестивала Варна с колято с почивката си. Така? Да, и да, ходихме и на аквапарк, стигна времето. Оха, и на аквапарк. Май разбрах и че обичаш да плуваш. Да. Така ли? А посещаваш ли тук някъде клуб или спортни? Да. Къде? Царевец. Царевец. Ветел Царевец. Това ли е клуба? Да. Да. Добре. И от колко време пък плуваш? Ти се занимаваш? Това не е от дълго време. Не е от дълго. Никак. Скоро се запали. Еми, то не точно се запали. Просто ходихме на училище на плуване и реших просто... Да отделяш време и за повече и за плуване. Да. Да посещаваш в клуба. Добре. Да. А там участвал ли си в някакви състезания? Или... Не, правихме едно, там на тренировката си направихме едно. Едно състезание и така. Еми да, ама ти, защото си отскоро, така че те първа. Да, май трета или четвърта седмица ми. Други хобита имаш ли? Освен плуването, музиката? Какво още така ти харесва да правиш в свободно време? Или пък за какво мечтаеш да правиш за напред? Имам носа твърде много. Твърде много? Ами то е много хубаво да има един така на твоята възраст млад човек, да има мечти. Така че... А какви са амбициите? Докъде искаш така да стигнеш с цигулката? Какво искаш да ти се случи? Освен, може би, още по-големи сцени. Така ли? Или? Искаш ли това да бъде твоята професия? Да. Цигулар? Да. Да бъдеш? Да. Да. Твърдо си решил. Да. Добре. Еми, аз тогава мога да ти пожелая, нали, истински един така голям, вълнуващ и така висок успех, високи достижения, но ми се иска и така в края на нашия разговор пък да покажем част от клиповете, които предоставихте вие и твоето семейство, ти и твоето семейство, и да видят нашите зрители пък твоя талант. Така че, колеги, моля ви да пуснем сега видеята и после ще продължим нашия разговор. Thank you.
Видяхме, уважаеми зрители, тези прекрасни изпълнения на малкия Константин, за което те поздравявам. Благодаря. Първото беше от Варненско лято, второто от майсторския клас на Димитър Буров, курса, който ти си посетил. Да. И третия клип беше от Младежкия дом, да, школата, която посещаваш. Така че, наистина, поздравление за тези изпълнения. Кажи ми сега още с какво друго се занимаваш. Ти ми каза за плуването, разказа ми и за конкурсите, които си преминал и които предстоят под цивилка, за твоите мечти и големите сцени. Какво още така се занимаваш? И разбрах, че имате вкъщи домашни любимци. Да. Да, какви? Какво? Ами, на някой може да не им хареса, но... Нещо ти го кажи. Имаме един гущер. Гущер? Да. Имате вкъщи? Да. Така ли? От кога го имате този гущер и как? Той е на една годинка. На една годинка? Да. Голям ли е много? Ми, толкова сапашката. Около 50 см, ама той не е малък. Аз да ти кажа, значи страшно. Става, като голям става 60 см. 60 см. Как се отглежда такова животинче вкъщи? Еми, трябва да имаш, примерно, ако имаш терариум, не аквариум. Да, а терариум. Терариум. Отгоре трябва да има някакви лампи. Да му е светло и топло. Да. Една за светлина и една за топлина. И така. А с какво се храни такова? С червеи. С червеи? Да. Майко, откъде ги вземате тези червеи? Купувате ли? Поръчваме ги. Поръчвате специална храна, да, за това животинче. Слуша ли той? Ами ако се скрие някъде? Ами веднъж той беше много изморен и заспа при шкафа с играчките. При играчките заспа? Да. До шкафа. До шкафа. Да. Ако се скрие, лесно ли го намираш това животинче? Ами то мама го намери. А, мама го намира. Мале, ужас. Ами ако добре, ако дойде гост, твой приятел или приятелка и не знаят, нали, че имаш такова. Един наш приятел дойде у нас на гости с бърспивали и даже се играхме с гущера. С гущера? Да. Майко, сам, че той... Не е ли страшно и опасно това нещо? Не. Не хапи ли той гущер? Не, само хапе, като искаш да те ухапе. Като искаш? Тоест, като му... Да, да, сега му показвам. Примерно, задавам ръката и той понякога му ухапва. И той, ама не силно, нали? Няма нещо. Само да пробваш. Да, ама като стана по-големичък и заболява най-но. И като стане по-големичък. Какво друго са храни, освен червей? И по колко пъти го храните? Той си яде, когато е гладен. А те се пускат в терариума и то... Да, така? В една кубичка, ама те повечето пъти бягат. Ама точно той, че те живи ли са? Да. Еми те могат да излязат и те от терариума и да стане... Те не могат да се катерят много-много. Той е голям. Той е голям, нали? Ами, такъв. Да, и там се живърка гущера. Как се казва? Армстронг. Армстронг. Да, ми викам Арми. Че интересно. Име, как си го избрал? Или вие всички го избрахте вкъщи? Не, аз го предложих, мам се съгласи. Пак тати преди да го вземем, почва да мърнка, пак сега си го гушка и си го гушка, си го загъва, си го... Гушка си го. Мали, да, и аз. Аз се ми се струва, че опасно такова влечу го да си имаш, но пък... Случва ли се някой да ти наака крака? Е, случвало се птица, ама не крака, да речем рамото, гърба. Мен ми се е случвало. От гущера? Да. Той не се усеща. Той не се усеща. И ти какво, просто почувстваш и продължавате да се играете с него. Добре. А прави ли този гущер някакви бели? Нещо да скъса, да отраска, защото все пак... Не, много е послушен даже. Послушай, само се крие и може да оплаши някой ваш гост. Ако не знае, че имате такова влечуло. До сега не е плашил никой. Ами, защото тези хора сигурно не знаят, ама ти ги предупреждаваш, нали? Аз предупреждавам, нали? Да. Смятай, ако аз не знаех сега и вляза в вас, сигурно, не знам, бяш се стресна. Да, може би. Не знам. Не знаеш. Друг домашен любимец искаш ли да имаш? Обичаш ще животно. Имаме куче. Ще имате и куче? Да. Не се ли притесняваш, че с този гущер няма да съжителстват добре, или? Той или ще бъде в хола, или ще бъде в В отделна стая ще бъде. Или ще бъде в стаята за изкуство. Стаята за изкуства? Да. Имате стая за изкуства? Там ще се видя, там ще се видя. Там, където репетираш, така ли? Да.
Много специална стая за изкуство. Интересно ли, опитам. А гущера къде живее? В коя стая е? Или той в целия апартамент обитава? Или къща? За сега живее в апартамента в хола. А, апартамента в хола е гущера, в стаята за изкуство си ти и в кучето ще бъде в другите. То ще бъде немска овчарка, ще бъде може би на вънка. Немска овчарка? Майко, то е по-голяма. Тя ще възразява, защото че е голяма. По-голяма ще бъде почти от тебе толкова. Да, ако станем, ако станем малко по-голямо, може да стане и закон. Да, т.е. ти обичаш и животните, грижиш се за тях, този екзотичен гущер, той каква порода е, знаеш? Агама. Агама? Да. Южноафриканска или нещо? Африканска. Африканска, може би. Да, ясно съм. Ясно, или пък, че се забавляваш. На разговорно му казват брада дракон. Брада дракон. Да. Той сигурно изглежда е страшничко, ама няма как не, сега. Не, никак не е страшен, даже е сладък. Даже е сладък. Щом го гушкате с татко и се играете мама с него, мама как го възприема този гушкер? Добре, даже се го и милва. Даже го взима от тренера, аз го държа на ръката. Мале, добре. Еми, просто вие сте свикнали, той си е част от семейството. Да. Все пак за хора, които не са така познати. И сега и кучето. Добре. Ама, то кучето няма да бъде скоро. Защото... Що, кога се очаква да го вземе? Правим къща на леденик. А, правите с къща на леденик и то ще всъщност обитава и там. Да. И навън, т.е. пазач. Щом е немска овчарка, ще бъде пазач. Да. И не искам, но не искам да бъде като войник в... Да, с така дисциплина. Да си играеш да с него, да бъде... Да. Така не искам да бъде никак. Никак. Искаш да бъде дружелюбен, да си играете да с него и така, да го разхождаш. Абе, изобщо доста грижи. А ти да като свириш гущера, какво прави като вкъщи си? Но понякога ми идва на крака. А, идва на крака. Той значи, той също харесва музиката, да, която ти представяш. Имаш ли вкъщи твоя собствена цигулка? Имах една малка цигулка. Първо. По-малка. Сега може би предстои да е по-голяма да ти взема. Ами, като примерно стана по-дълги ръце и... Като пораснеш, да, пораства и цигулката. Естествено, за да може да се свири, да се упражняваш. Да, ще ми дадат една 3/4 на госпожата. На госпожата? Тя ще ми я даде. От младежкия дом? Да. Добре, супер. Пожелавам ти още много такива емоции, много успехи. Благодаря за това участие и така да радваш, да продължаваш да радваш публиката и великотърновци с твоите успехи. Благодаря ти за този разговор. Моля. Уважаеми зрители, продължаваме след една песен.